Бургаският окръжен съд окончателно наложи най-тежката мярка за неотклонение задържане под стража спрямо автоинструктора Красимир Ненчев. 62-годишният мъж бе привлечен като обвиняем за извършване на умишлено престъпление, свързано с документни измами. Той бе задържан като лидер на престъпна схема за издаване на фалшиви шофьорски книжки от категория Б, както и лични карти. Защо го направихте? А помислихте ли смъртните случаи на пътя? Магистратите от Бургаския окръжен съд взеха под внимание тежестта на извършеното от Ненчев престъпление. За такъв тип деяние закона е предвидил наказание лишаване от свобода до 8 години и парична глоба. Според защитата, бургаският адвокат Росен Кожухаров няма опасност Красимир Ненчев да се укрие или да извърши ново престъпление. По закон, от гледна точка на повдигнатото му обвинение, е предвидено наказание лишаване от свобода до 8 години. Като, разбира се, след като се запозная с доказателствата по делото, ще имам възможност да пледирам пред съда, предполагам най-вече за една по-лека мярка за неотклонение по преценка на съда. В хода на делото стана ясно, че през 2016 година Красимир Ненчев е бил осъден за тежко умишлено престъпление. Според държавното обвинение, той застрашава живота, здравето и безопасността на гражданите. Припомняме, че престъпната схема е била разкрита след няколко месеца наблюдение от полицейски служители. Организаторът Красимир Ненчев е задържан на 3 август. Явяването на фалшивите курсанти на изпитите е организирано чрез използването на подправени лични карти. В тях са посочени реалните данни на лицата, желаещи да придобият свидетелство за правоуправление, но с подменени снимки на третите лица, които се явяват вместо тях.